YouTube, аз съм Разбелача, a.k.a. Христо и днес ще играем малко Minecraft Survival в поречката. И сега се спеко малко от стъклото да посложим. И съм много тъп, защото мога да го направя на тънко стъкло. И накарай. Тук ще ми е вратата. Ползва по-малко ли като на тънко? Не, по-яко изглежда за някои хора. Ще изчакам да стане 3 стъкло. Вари нещо за дърво. За къща. Абе ще я да покупая малко, ще не съм купала. Изобщо. Нищо не е станало. Добре съм. И аз ми трябва храна. Убива. Сега търся какво да убия. Всичко го е страх. Ама все пак ще го убия. О, крави. Убий ги всички. За такова да си добреш нещо. Не ми трябва от кожа. Слаби са. Кожа се използва за книги. Аре бе! Спра да бягаш! Краво грозно. Толкова ми стига. Така. Ще си ида до къщата да копая. Май се загубих. Не, ще не. Тук е само бял дърва и нататък някъде. Ето. Там. О, аз получи ми се. Ще копая ето тук до къщата. Много е шумно за това. Аз пък контрол. Не се стъмва. Абе, за мен не се стъмва. Пак не знам за какво да говоря. Естествено си характерът. Браво на мен. Надявам се да намеря нещо. Съжалявам, че мълча толкова, пак казвам, не знам за какво да говоря. И в скоро време може да очаквате поредичка на The Forest. Мисля да правя. Не го обръща. Да ми е по-високо. По-удобно. Бе, май наистина се стъмва между другото. Вие стъмва. Не. Не устойчиво, ти знаеш ли? Да, заради това тя в къщата. Там имаш. Няма, ще спечеля. Ще я направя. Ще спечеш. Ето го място за качване, винаги забравям. Така. Запаси ли това просто, а не хвърляш? Защо да я хвърля? Това клип ще сигурно ще е около 20 минути. Каска се пече много бавно. Не слагай. Така ще му слагаш пак такова. Защото иначе се получи грозно. С това ще ти ползва по-малко. Това ще се ти ползва по-малко ли? Не ще да е еднакво, защото дам 6 тако за 6 тако тече.
Май, прецакан съм. Уаа! Мали, тресатища. Аз съм Тарзан. А храната служи ли си печеш? Да бе, Тарзан винаги е готов. Един ден трябва да идеш за ядене. За бял дърво трябва. Аз сме за бял дърво. Трябва да идеш за обикновено дърво. Да ще ходиш с Сега. бяло преди ти. От едно дърво ще го направя, човек не ме интересува. Ти си. Запомни на къде съм тръгнал. Добре. А ти се въртиш постоянно аз. Пустинята няма да намериш. Ма, нали, от пустината тръгвам някъде, а там ще намеря. Добре. Са места ми. И какво? Тия зайчета винаги е блага забелязвам. О, това е голям зайче, а тук. Да. А тук бе. Се успокои. Аре, ела тук бе! Заек просто. Аре бе, човек, как ще го пропусна? Давай, да. Да. Много скача. И се стъмняваме из другата. Най-накрая. И не ми да даде. взем нещо. Не съм. Не ми даде храна. Тъпо зайче. Аз ще запомня на къде е къщата. Добре. Ако намериш град, ще оставиш ли къщата? Айде. Що? Не, ще го обере и се тръгна. Ето обикновена гора. Спасени сме. Ти държиш дървото. Да. Но му от листат. Мале колко овце. Да ги отрепали. Трябва да ги убия всичките. Вземи си за легло да легнеш, да? Аз ще не го. Ама чакаш. Да. За сега още нищо интересно не е станало в тази поредица, да надявам се в бъдеще да има интерес. Събера някъде един стак. Защото не е чак толкова много. Един стак такова не е направено да. Да бе. Да си имаш. Да. Колко бавно става. Абе, 32 дърва. На 32 дърва съм доволна. Тръгвам се от тук. Помниш ли пътя горе-долу? Не. Ти? Долу, горе-долу. Аре бягай, сега битва. Те маймуни бягай, преди да отпочва. Беше прав, че ще дърят повече. Аз ти казвам. Че. Има ли едно, има още. Не, не знам. Да бе, Нататък. Натам е някъде. Добре. Дано никой да не провали клипчето. Не! Защо? Защо? Духук! Грозен! О, не чух паяк. Таман да си направиш въдица, ако го убиеш, да ти бъде такова. Да, убий него. Но и за тебе ще дойде. Сърцата си ти малко. Не помниш къщата, нали? Помня. Добре. Ма как ще стигна? Мисля, че е нататък, бе. Натам, бе. Към бялата гора. Добре. Нали, почти пукнах. Е, тук май преди вземаш пясък на първото върху. Май да. Да ти кажа, нищо не помня, защото това беше вчера.
Аз ми се струва. Така не е трудно. Загубил си. Ето го, ето е лавата от миналия епизод, помниш? Да. Да. Малко да скочи. Е, тук е, оп. Абе, сякаш не е тя. Чакай. Абе, същата е, бе. Добре. Мисля, че виждам къщата от тук. От тук някъде навътре влязох. Влезе ти. Оби... Ти си влязал. Как се бива грозно. Абе, Ето я. да, бе. Казах ти, че знам къде е къща. Добре. Сега легни да спиш и утре иди за меса за нощ. Искаш да кажеш след като не спи. Нали, то пак си е утре в играта, сега не Да. спя. Тя за играта да е. Да знам, да. Вчера. Не, вместо да легнеш спиш, да върши ми спиш. Не трябва да се оправи къща да не ми вали на главата. И тук си направи като врата, като орта, ни стъпала надолу. Абе, чакай ти с тия стъпала, бе. Той гони зомби. Качаме по дърветата и така. Зомбите се скачат по дървета. Не, ти ще скачаш и ще така. Добре се сега. Не е лошо. Нали. Се взема и тук малко дръвче. Не е за вратата, хора, просто така. Да, аз не знам за това. Сми малко дръвче се пече. Чакай, бе. Абе, ти кой ще командваш, бе? Никой не може да командва. Добре се. Явно ми трябва още едно. Не си го преценил? Да, не съм го преценил проблем. Да. Какъв той? Това е прецакането. Моля те, работа. Така, бе. Ето, така вече е нормално къща. Трябва да идиш да... Виж колко така и тук не стъпала, това си направи. Да, знам. Готово. Ето тази къща си е много готина, да видиш. Да, и тя на високо там ще го направиш да си минаш, да ти не вали там. Стига. Никога ще било твърдо далеч. И извинете за предишния епизод, но сестра ми не знаеше, че правихме клип. И вече трябва да знаеш, защото знае какво чака. Не, че ще я бия. Просто, Какво ще прави сега? не знам, искам да го направя някак си. Е, тук е така, служи отстрани и покривче. Да, знам, това искам да направя, само че не. Да, роли не. От бяло го направи. Ми да, Ти с бе. бяло се отпочна. Е, така виж. Да. Е, така колкото да не падам. Не съм си трябва да го направиш малко. По-нататък. Виж? Трябва да се стъпа отзад. Стълбичка. Но по-нататък сега не Да. ми е нужно. Другите епизоди. Тъпото ти нещо! Странен звук. За тук всъщност ще го направя с стъкло. Да. Пясва. Много хубаво. По-нататък може да се направи. Виж как ще направя. Така Така. се е готино, бе, човек. Добре. Тук още едно стъкло. И така да. Направи ги да ще останат само за стъклото. Ще Да не го трябва да нямаш. виж. Съответстваше едно. Колкото и пътя падах в интереса. Ма да щупа ли тия дърва под къща? Къде си?
само дърта. Абе, тия дърва ще чупа, не интересува. Има тези... Това е на къщата ли? Да. Шумата ще падне. По-хубаво мани ги всички. Да няма шума, че шумата не ни Той трябва. ще се махне. Знам. По-хубаво това. Да се башва въздуха. И тук, например, с едно го направи да просто държи къщата на него. Но то не трябва да се държи, бе, че. Знам, тя се е във въздух. Това е Майнкрафт. Знам. Най-нереалистичната игра. Между хора, скоро, даже може следващия епизод да е на Лига, ако знаете играта. За мен е готино, тъй че мисля следващия епизод да е на нея. Да, следващия епизод ще бъде на Лига. Мисля. Да. Добре, вие преценете. Кажете какъв искате ли следващия епизод. Може да е на The Forest, Лига или Майнкрафт. Избирайте в коментарите. Това се получи много яко между другото. Да. Дай сега. Трябва да направиш някакъв стъпала там, дето... Това е. Ям под На къде водата. отиваш? И тя се повижда отдалече и не е лошо като гледаш. Па да си вътре в Аз нарочно взех точно 4 пясък, защото точно 4 пясък ми трябва. За какво да си имаш, ще ти потрябва за нещо такова? И ще събера. Този клип може да е по-кратък от миналия. А знам, че казах, че ще е около 20 минути. Но толкова го прави. Да, мисля да е 20 минути. Да, точно. Пясък съм взел, да, точно. Печил, къде учиш? Няма въглища, бе. Аре, бе! Що си не режеш си отсечеш дърво и да си направиш въглища? Не знам. Дай докато нямаш работа. Чакай, дай. Не, бе, остави. Дай. Остави, бе. Да си пия малко количка. Ще потеча малко дърво. Но приго ти като купаеш и то няма. Следващия епизод отиваш да купаеш. Брат ми се чупи в последния момент. То се нарича изчез... Сече. Искаш да кажеш чупи. Да, ма вижте, нереално да сече човек. И да пръсва въздуха. Какво? Не казвам ти. То може във въздуха много нависоко да от пръст да направиш и да го насееш дървото много високо. Да го порасне. Добре. Ще ми трябва още 6 дърва. Вика слага по едно, по две. Всичкото ще ти потрябва постоянно да движиш. Обичам да съм организиран, бе. Трябва да си направиш точно. Виж колко готин се получи. Да. И отпред да сложим още... Още една вратичка. Още 2. Да. И да го направиш надолу като стъпала и си се качваш като арт. Да. По-нататък. Съжалявам, ако ме чуете, че пия кола. Просто обичам да пия кола. Лайма, бе. Заради това искаш да ме удариш. Нали? Не. Абе, я не лъжи хората. Как го направи да спътеш като... Като какво? Тук трябва... Като пак. Спайдермен. Спайдермен. И това мисля да бъде от мен, хора. Надявам се да ви хареса. Лайк, subscribe и довиждане.